концентрационният лагер Дахау. Зловещо място, където преди години е извършен най-чудовищният акт срещу живота. Странно чувство на неизличима вина съпътства всяка стъпка днес. Гърлото се свива, студена пот избива и изведнъж напукна слънчевото време, всичко наистина изглежда сиво. Много, много сиво. От днешна гледна точка, Холокоста изглежда невъзможно, абсурдно деяние, звучи като филмов сценарий на една сломяваща трагедия. Но тогава всичко е било истина. Концентрационният лагер Дахау се намира съвсем близо до Мюнхен. Просъществувала е повече от всички други, тъй като е построен през 1933 и продължава да работи до края на войната. През този лагер са минали над 200 000 души от 34 националности. Сред тях 110 българи. И ако преди войната Дахау било китно градче с красиви гледки, днес е мемориал за едно жестоко време, което историята трябва да помни, но никога не трябва да повтаря. Но и до днес, още на входа се чете ироничният лозунг «Работата дава свобода». А всъщност, именно пред тези порти затворниците оставяли цялата си свобода и идентичност. Това, което виждате, са възстановки на сградите, както са изглеждали в мрачното време на миналото. Жестокостите, извършвани тук, са отвъд границите на това, което днес човек може да приеме. Тези са били леглата им. Това са били баните им. В тях са влизали на групи, в най-добрия случай, веднъж на седмица. Успявали са да усетят топла вода и евентуално да използват сапун. Ето ги и шкафчетата, в които държали оскъдните си принадлежности. Впрочем, те почти нищо нямали. Вероятно една лъжица, вилица или чаша се смятали за същинско богатство. Освен разходка и с огромната територия на лагера, в него днес има и музей, който съдържа информация за историята на това място и на някои от хората, пребивавали там. Тук могат да се видят уредите за мъчения. Мемориала и днес се въздигат високите кули, от които стражите наблюдавали всеки затворник. Не било разрешено да се събират на групи повече от трима. Ако това се случило, били разстрелвани на място именно тези кули. Целият лагер бил обграден от бодлива тел, по която минавало електричество. Много хора опитвали да се самоубият, тичайки към тази бодлива тел, но били убивани преди да я достигнат. Днес една от най-величествените скулптури, които може да видим в Дахау, е тази, на която са изобразени хората, които тичат към електрическата ограда. Защото има мигове в живота, в които смъртта стои до свободата. Крематориумът. Той работил ден и нощ. Днес пред него се намира паметникът на незнайния затворник, памет на хората, загубили живота си по време на нацистския режим. Затворниците били разпределени според фигурите по униформите им. Най-често това били триъгълници и звезди с различни цветове. Червената означавала, че е политически затворник, зелената, че е криминално проявен, синята, че е емигрант, черната, че е асоциален, психично болен, пияница, наркоман. Днес паметникът с тези цветове символизира скръбта към всички различни, които са се опълчвали срещу режима. Вероятно най-важният паметник обаче е този, на който пише «Никога повече».
Точно пред него има урна, която е събрана прах от крематориума. Това е своеобразния гроб на незнайния затворник. Памет на хилядите, изгорени в крематориумите, без погребение. И една страница от историята, която народът ни с гордост отваря днес. Това е спасяването на българските евреи от депортация в нацистските лагери на смъртта. Историческият акт е станал под натиск от голяма част на българския народ и Българската православна църква. За този акт на българите евреите ще бъдат винаги благодарни, защото отвъд всякакви религиозни, човешки, културни и емоционални различия стои утвърждението на най-висшите ценности като живота, морала и жаждата за оцеляване на човешкия дух. Докато пътува из пътищата на България, нашият екип срещна тези хора, дошли специално, както правят всяка година, да целунат българската земя. Ние, които сме родени в България, сме спасени от българския народ и винаги помним това и винаги мислим за това и нямаме никакви... Не може да платим каквото българския народ направи за нас. И всяка година идваме тук един път, два пъти, три пъти. Обичаме България и сега ние празнуваме 80 години. Аз празнувам 80 години. Взех цялото семейство да видят България и се надяваме, че и внуците ще продължат тази работа. Искате и внуците да идват тук? Да. Много. Знаете ли, уважаеми зрители, колко пъти съм интервюирала и в Израел съм била, колко пъти съм интервюирала евреи? Всеки път, когато говоря с тези хора, всеки път им се насълзяват очите, когато говорят за това. Какво внуците ви знаят за онази ужасна, потресаваща история? Разправяме, ама не мога... Не съм сигурна, че могат да разберат какво ние прекарахме. Това е като ли приказка разправяш. Как такава малка държава, като България, на времето, можаха с империята, Германската империя, да им кажат не. Не. Аз като ви срещнах и си казах, човек, където и да ходи по света, непременно трябва да стигне до Израел, а вие в Израел сигурно си казвате, където и да ходят израелтяните по света, непременно трябва да отидат в България. Много верно. Много верно. Да. И винаги сме били, винаги сме идвали в България. Българските евреи са по-големи патриоти от много-много българи, които живеят в България. Може би, не знам, аз не знам. Така е. Това е нещо, което с радост и не чак толкова радост, може да се каже. Как опазвате езика си? Предавате ли го на внуците? Говориме между нас. Като съм идвал в България, полека, почнах да говоря по-български и дойде ме езика. Сега не говоря много хубаво, ама пак разбирам и каквото искам да кажа, го казвам. Да, така е. Имате и помощници. Каквото и казвам. Добре, приятели. Много ми беше приятно и да се видим. Ще се видим в Израел. Добре, ще се видим в Израел. Амен, амен, амен. При нас казват амен. Амин, амин. Уважаеми зрители, ето една такава спонтанна и случайна среща, която да, донесе малко сълзи в очите ни, но емоциите са най-скъпото, което искаме да предадем и на вас, зрителите. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес.